Субнотика! Добре дошли, хора! Хой! Субнотика, пирата под водата, който яде рибата. Нещо такова съм аз. И в днешния епизод започваме да работим върху подводница. Ще се правим подводница, защото трябва да ходим за литиум, който се намира много далеч. Вече имаме радиакационен суд. Имаме и сега глайд за бързо придвижване. Време е да си направим подводница, за да може да си направим най-яката база, защото нямам литиум, който ми трябва за да се подсигуря моята къща, ако искам да я направя супер готина. И сега, първо ми трябва. За да се направим подводница, трябва да направим Mobile Vehicle Bay, който служи за построяване на подводница, малка подводница, голяма подводница, за още няколко постройки. Аз съм се подготвил и ходих за тези семена преди да започна да записвам епизода. И следователно сега ще крафнем лубрикант един. Ето го моят лубрикант. Добре дошъл, лубриканте. И от тук трябва да се взема този Titanium Ingot, който крафнахме при няколко епизода, както помните. И ето го. Сега. Фабрикейт. Това ще го сложим в момента на 2. Мисля, че трябва на отвънка да го поставя. В момента да видя дали е така. Да го поставим. Релиз. Аха. Ще го релизнем тук. До началната ни база някъде. Така, как да го релизна? Не. Момент. Добре, как да го релизна? R. Момент да го сложа на номер 3. Окей, пикъп. Аха, сега се появи тук. Окей. Сетезо, сетезо, чува да е. Бейби! Не мога ли да го избутам? По-наблизо. What? То това може да се замине на някъде. Мога да го клаймна. Ко? Юс? Окей. И какво правим сега като го използвам? Не знам какво се случва. Не! What? Хора, не разбирам какво се случва. Така, клаймнахме го. Паднах от него. Мюс. Е, добре, ще тракам мюс, мюс. Мюс, мюс и нищо не става. Много странно. До мене ме гайда. Искам да погледна защо не се получава, така да се каже. Users release in the loop. Не релиз by player, it will found the surface and what it can be boarded by player. It base houses four prints that will activate themselves and start float above. Once the icon can be selected, above him. Мисля, че нямам блупринта за нужното нещо, така че трябва да намерим блупринт за подводница. Аз нямам. Това е причината, поради която не виждам... Затова не виждам, защото нямам подводница. Нямам подводница. Окей, мога ли да си го взема обратно сега? Искам си обратно. Да използвам, то няма нищо, което мога да използвам, защото нямам никакъв блупринт. Еми, за сега ще го оставим това тук. Има ли вода? Ще ми трябва сол. За вода, между другото. Сол и още какво ми трябваше. Забравих вече. Ще се разтоваря. Е, така има вода. Окей. Ще се разтоваря и ще ходим на мисия за намиране на някакви мании. На фрагменти. Сега тук имам доста място в мен. Което... Е, те не ги знам за какво са. Флатер. Прималко ги намерих. Докато търсех, друго се е до мене да имам гайда обаче. Passive info of life forms, found in bacteria, can be found in appearance and behavior, hazard in vehicles. Те май изнично се ползват тея, поне за сега. Тъй, че мога да ги... Изядах ли го? Compost of multiple organism, не знам за какво са, но са джънк за сега и не ми трябват. Тук мога да направя, знаете ли, че ще направя още един лубрикант да се освободя място. Блича си асолти. Common Coral. Добре, ще съберем Common Coral да си асолти, да си направим тонове вода. Тук освободих място вече.
Мога да ги оставите тук временно. Лубрикант. Аптечка имам една. И искам да видя хабитанта ми. Това на три, ако го оставя така. Да видя какво точно Large Aquarium. Има една обсерватория, но все още не съм я научил. Да, за да се направя. И това ми вика, че се слагал на прозорец, но не е вярно. Слага се между две стаи. Така. Нещо друго, което мога да става, за да имам повече място. Ще имам два ножа. Айде, не е щупен. Един е щупен. Мах също съм щупен. Готово. Let's go. Let's go да отидем на... Не, не е деконстракт, бе. Отидеме на пътешествие. Отидеме на пътешествие. Искам да видя тези рибки как се справят. Тук живи ли сте? Живи ли сте рибки? Живи са. Оттам мога да съм правил вода между другото, но... Ще ги пазим тези риби. Ще ги пазим тези риби, защото... Няма нужда да ги правим на вода всичките. Let's go! Не мога да отида още до кораба близо, защото ме е страх. Тук някъде на по-дълбоко, ако отида. Искам да... Намеря... Фрагменти. Те са лилавите неща, които ви казах при малко, между другото. С това се потапя мега бързо. И това е сол. Нали е сол? Сол е, да. Също така, хора... А това не е ли корал? Не е брейн. Какво иска да ви кажа още? Литиума се намира на един гъбен остров, колкото разбрах. Мога да намеря литиум и в тея. И в тея неща мога да намеря литиум някой път. Но е доста рядко. Но не пречи да си събирам, де. Ух! Кой кълвеже? Това е пирания! Май се е пирания! Светеща рибка. Уа! О, още... О, не, не, не. Чай. Тук е малко паника. 45. Няма ли... Искам да се закопая надълбоко, обаче... Ало, кислород искам от някъде. Скоро ще ми свърши кислорода. 33. Знам, че 109 депт. Добре съм. Кой ти е? Костя? Кой е това нещо? Бягай! Авария, още една авария. Въздух. Това нещо беше гигантско. Не знам какво беше това, обаче ма стресна. Така. 48% оксиджен имам. 48% батерия имам. Така, мога пак да се закупая. Само, че това голямото нещо много ме притесни. И малко ме хвана страх, да си кажа честно. Не го знам какво е това голямото нещо. Но изглеждаше агресивно. Мисля сега да събера да щупя тея тук. Дай ми ли ти уме? Имаше още едно. А, там е въздух. Супер. Добре, ще го имам предвид, че тук мога да вземам въздух. Сега искам фрагменти да намеря. Искам да си направя подворница. Трябва да видим откъде мога да намерим фрагментите. О, виж как ми дава въздух. Ау, тук има много... Много титаниум, който също ме е страшно нужен. Страшно нужен титаниума. Тук някакви медузи има. О, кой е в гръб? Кой е в гръб? Кой ма иде? Бягай! Умрях. Не умрях. Кой ма идеше там отдолу? Не знам какво беше това. Обаче тук е много опасно. Тук е много опасно. И мисля да се махам от тук. Чакайте, тук има нещо. Искам подводница. Дай ми литиум, ме. Няма литиум. Нищо нямаш тук. Ей, те с гадните акули. Бягай, акула. Не знам акули ли са коса, обаче знам, че са доста опасни. В това тук бях долу, нали? Момент да видя за една секунда... Да видя... Откъде се взема булпринта за... За подводницата. Булпринта за подводницата се взема... Composer Mark, Depth Model, Crush Depth. Тук пише откъде е... Mobile Vehicle. Добре. Не знам откъде се взема по принта.
Все още не знам. Добре, няма значение, ще го намерим евентуално блупринта, ще се направим... Ще направим... подворница. Може би... Какво е това дет свети тук долу? Това пак ли е... Това е нещо тук със сигурност. Това пак е... Сявам от фрагмент. Давай! Сканирай го е! Сканирай го е! Това е точно... Това дет ми трябва! Сканирай го е! Едно от пета, само от фрагмент скент. Уу, не сме направо на... Значи тук някъде трябва да вернем още фрагменти такива. 100% около тая подводница обаче е тъмно. Окей, окей, окей. Една пета от фрагментите ги имаме вече. Това не мога да го сканирам цялото. Е, сега като стане светло, ще се спустим пак в дълбините, а сега ще се върна да се разтоваря и да презаредя батерията на... на моето нещо. Но като стане светло, отиваме тук. Отиваме тук на експедиция е сега. Този епизод ще е повече експедиция. Кой гониш, бе? Де гони, бе? Нямам храна. Я чакайте малко. От тука... Мога ли да събера от това? Не мога. От този корал ли ми трябва... Корал шел. Ще не събирам. А, Common Coral Sample, да, събрах. Окей, сега имаме Soul of Man, обаче въздуха ми свършва. Welcome aboard, капитан. Капитан Дидо Ди. Как знае, че съм капитан и аз не знам. Bleach, оу е. Това е правилния такова, че мога да се крафна толкова много вода. Вода до смърт. Ресурсес. Три води ще мога да скрафна, което е доста добре. А храна някаква имам ли? Глад ма гони, хора, глад ма гони. Така. И ще трябва да деконструкна и титаниума. С батерията свършва между другото. Едно. Ще изцедим на максимум батерията. Аз нямам повече място. Чайте горе на втория етаж да се разтоварим, както все пак направили сме ги тея, за да сме подредени. Да си ги ползваме силвър. Така, копър. Ще трябва направо още за титаниум със сигурност. И кварц има ли кварц? Мене някакъв, мисля, че нямам никакъв. Кварц е долу, бай, давай, трябва да го взема. Ще ми трябва и аптечка от другата база да взема. Със сигурност. От тия purple brain-ови не ги знам за коса, само дед ги събирам. Знам, че те ще са ми нужни много. Окей, тия сега ще ги свърля. А, common coral sample. Мога да направя... Тук имах още една сол. Мога да направя още една вода, но... Ще ми стигне за сега толкова вода. Тебе искам да махна. Ще махнем отвънка. Deployable, бикани, микани. Сега. Ще имаме другата база. Която е началната ни база. Тъмън ще стане ден. Искам да видя за аптечки там, понеже на няколко минути ми правя аптечка, както знаем. Аптечките са много хубаво нещо. Защото съм на малко живот. Така, какво друго имаме тук? Имаме пожарогасител, краш паудър, Emerald Glass, който ще ми е полезен. Тебе ще оставя. Ще трябва да се построим и такова. Мога ли да се взема? Не, не мога да се взема. Ще трябва и такъв панел да се направя в другата база. Такъв панел мога ли да направя? Power, нямам такъв панел още. Такъв панел, Communication Relay, фабрикатор, не, нямаме такъв панел. Който мога да се направя, за да виждам какво става. Не мога да го сканирам това тога. Ще да е много яко да мога да го сканирам. Self-charging battery. Добре. Махаме се от тук. Вау. Това е красиво. Всеки момент трябва да стане ден. Не всеки момент, след малко. Но... Знаете ли, че нямам батерия, както казах. Преди да таковам, искам да видя... Една батерия, как се правиш, че съм забравил. Acid Mushroom и Copper Ore.
Окей, отиваме да си направим една батерия. Защото ще има яко дълдисване. Макар че няма смисъл. Няма смисъл. Отиваме още сега. Това беше... Ето тук. Това беше ето тук. Нали сега трябва да се оглеждам. Една вода про да изпия. 95 вода. Мога да се хвана някой рибка да изям. Защото... Сурова риба... У, става дента, ман. Сурова риба е най-добре. Тук има и за въздух. 100% тук трябва да се оглеждам, за да намеря подводницата. Едната част намерих, още само 4 части му остават. Дай този въздух. Още няма ли? Няма повече въздух. Целият въздух използвах. Даден ми. Тук е доста дълбоко, има и страх обаче. Тук вътре ми е интересно дали обрах всичко. И сега ще изляза на повърхността, да се напълня на бързо кислорода и влизам пак тук вътре да видим. Дали не съм забравил нещо. Дай газ! Тук вътре бързо. Взе. Всичко сканирано, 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 всичко е сканирано, така. Следващата стая. Следващата стая. 95. Тази врата тук не може да се отвори, не може. Тук нищо, това не мога да го отворим. Това не мога да го сканирам. Cut open to access. Ще ми трябва диамантен кътър, доколкото знам. Това е repair, нали? Welder. Sealed door. Не мога да използвам нищо върху него. Окей, тук вътре съм сигурен, значи, че няма нищо. Всичко съм разтъкал. По-нататък, като се намеря диаманти и такива неща, ще слезем долу. За да видим какво друго има. Вие в другите стаи, да няма но сигнал. Какво ли е да е сам самичък, нашия човечец под водата? Доста тъжно мисля. Премахаме се от тук. Тия ми се търсим подводница, докато е ден. Една от 5 части. Другите трябва и те да са тук, защото... Що мената е тук? Всичките трябва да са тук. Поне така си мисля, че е логично. Ай газ. Остава кеф колко съм бързичък обаче. Добре, тук някъде да се... Тук е някаква дупка. Къде отиваме? Титаниум. Къде отивах? Тук е хора. Тук не мисля, че е много добра идея. О! Това дебри ли са или е от CML-та? Salvage metal. Ще хора, къде отивах под водата, е? С тия гъби. Не знам дали мога толкова надолу да слизам. Деп 206, тук не е много добра идея. Литиум. Тук да няма литиум, е. Snake Mushroom. Snake Mushroom не ми звучи като приятелски мъшрум, честно да се кажа. Snake Mushroom и ми дава Snake Mushroom спора. Да не би тя да... Това да е литиума така. Е това. Свършваме кислорода. Магнит... О, махаме се от тук. Компас. Компас, анлок, няма кислород, хора. Те дупки тук ще трябва да ги видим какви са. Добре, бе, добре, бе. 30 секунди са доста. Искам пак тук да са... Да са шмугна. Излизай на повърхността. 20 секунди remaining. 10 секунди remaining. Добре, ще успея. Обаче няма кислород. И няма батерия на това нещо. Имам ли сега? Момент да си намерим една батерия. Това коси е. Мислех си, че това там ще ми е полезно, ама... Те гъби там бяха интересни. 100% там може би е литиума. Трябва да заредим батерията. А това какво е тука? Ек. Пак някакъв ек. Само някакви яйца събираме. Сол. За вода. И всеки момент ще каталяса батерията. Без да мога да намеря нищо друго, от което имах нужда. Но... Новата фана. Не. Този звук не ми харесва. Това не са ли дебри? Окей.
Тук може би има нещо. Вече съм бавен, трябва да внимавам. Сил, копър. А, копър имам. Добре, мога да направя батерия. Добре, отиваме да си направим батерия и продължаваме нашата експедиция. Май да чупя това само. Инвентор из фул. Къде ме чак базата? Аз докато стигнаш със съмни. Докато стигнаш ще се съмни, хора. Друго се е с този Sea Glide, но много малко място имам с него. Добре, сега това... Да не би да мога да го сканирам като е дебри предварително. Не, инвентор из фул, нищо не мога да сканирам. Нищо не мога да сканирам. Ей, иначе. Скелетон. А, това ще го сканирам. Не съм го сканирал до сега. От това се прави хубаво стъкло после. Stalker 2, аз разучих. А тази игра много интересна. Много интересна и много се радвам, че и на вас ви хареса, защото ми е приятно да играя доста. Особено такива дълбини работи, дето ресърчваме, е много интересно. Видяхте ли в каква дупка влязахме там? Беше някакси мистично. Какви ли други неща ще намерим в тази игра? Не нагоре, надолу искам да сляза. Така. Да си направя една батерия. Аз тук трябва първо да... Правя... Да превърнем това в титаниум. Тези не ги знам, се кричарек. Сега. Се качавам втория етаж. За момент... А не може да направя да крафна... кварц ми трябва. Нямам кварц в момента. Така че за момента ще оставим тук в силвъра, понеже не ползвам много силвър. Ще оставя този титаниум тук и евентуално ще го магнетайт. Окей, компас съм научил вече да правя, което също е окей. Обаче... Това как се прави титаниум и кварц? Ще трябва да се направя медкитс. Много неща ще трябва да се направя. Така, тук гъби мисля, че съм почти сигурен, че имам от тези асид гъби. Надолу е. Надолу слезе, защото да не се караме. Да, супер. Гъба, ресурс. Искам директно да отивам пак на... На адвенчъри, хора, затова. Сега вземем го това и разбавя с бутона Р. Оп, готово. Готово, готово. Една вода да изпия. Снейк шрум. Няма никакъв кварц. Защо нямам никакъв кварц? Може една вода да направя. Тези двете води да се върнат тук. Кой да ги правя сега тея? Снейк мъшрум спор. Snake Mushroom Spore, Undevelopment Team, That Can Be Harvested. Нищо, за нищо не действа, не работи това. Така че мога с удоволствие да ги изхвърля. Мога с удоволствие да ги изхвърля. Значи, щом се показват така, най-вероятно за нищо не действат. Но поне ще знам. Дай ми аптечката, приятел. И тук мога да си крафна, аз зато и дойдох една белина, искам да си крафна. И тук ще оставим една вода за зор, за ман, не се знае кой ден ще имам нужда от тая вода. Нали така, хора? Не, тя ще се е в мен тая вода. А това магнезиум ще оставя тук, знам че е тук поне. Окей. И крича рек, също не знам за какво е, така че сега стои тук. Отиваме да одисваме отново. Но преди това трябва да си хвана няколко рибки, за да ям. Това е. Колко ми дава? 12 фут. Ом, ном, ном. Най-много обичам сурова риба, хора. Суши. Малко те така суши. Знам, че ми пада водата, но вода имам колкото си искам вече, защото знам как се прави лесно вода. Те, моля, то убия. Още от джумок. От джумок. Отко. Де бяга? Мрай! What? Ти си най-здържливата риба на света! Колко ще гони още? Не мога да убием тая риба. Добре, сега. Вземем си въздух и пак се шмугваме. И търсим вече нещо мега яко. За пореден път.
Не виждам. А, е тук е дупка да се вижда. Защо няма... Искам Сея Маунт да се направя в този епизод, обаче няма да мога. Защото не съм намерил останалите 4 части на Vehicle Bay. Евентуално ще ги намеря. Predator Detected! Добре, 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 Predator Detected. Чао. А, какво е това? Тук вътре бях ли? Тук не мога да деконструкна някакви работи. Или да оправя дупката. Или да взема тия неща. Нищо не мога да правя така хора. Аха! Е, салвич само ли е? Момент, пак ще трябва да дишам. Ще трябва да дишам. Тая игра е много интересна, бе. Ай, ай, дано, дано, дано. Тук има много части такива. Пак е нормален метал салвич само. Метал салвич? А, не, метал... Аз се набухах пак с мега много титаниум, аз вече нямам нужда от толкова титаниум, мисля. Макар че базата като спря, ще имам мега голяма нужда от този титаниум. В момента съм твърде близо до... Това е скоро ще почнем да фаща радиацията. И още такос... Вече няма да го убирам даже. Следващо с метал салвиджи... Ела, ела, ела! И изтървах я... Ела, ела! Няма да те изтърва. Ще изяме водата даже. Това е... А, това не е метал... метал салвич. Толкова много метал салвич, имам, че... Може би вие ще ми кажете къде да намеря... блупринтовите за... За останалата част от подводницата, защото една част съм намерил. Имам нужда от още 4 части. Но да, вече взех да чаткам доста играта, хора. Ого, предатор ли са това? Чао. Вътя гърмят. Гръмнаха. Не знам дали чухте. Знаете ли какво ще направим? Едно последно дълдисване додолу. Като махна малко този титаниум, понеже имам достатъчно. И се знам, че ако ми потрябва ще го намеря тук. Така. Поемаме си въздух. Дълдисваме се. Отиваме под водата. И сме номер едно. 3, 2, 1. Дишайте, дишайте, хора. А, това сам искам да видя тук какво е. Еф. Еф. Момент, пак ще трябва да дишам набързо. Добре, как оная част беше така, пък тая част са просто някакви тъпи дебри. Ще ми харесва това нещо. Как да намеря аз правилните... Ай, добре, вече се дълди съм. Как да намеря аз правилните... А, тук има нещо. Его, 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 его. Water filtration! Мога да си крафтна water filtration. Yes. Това... Това е мяза нещо ново. Хубав фрагмент. О, скоро ще мамите си колко да правим. Добре, ай. Имам 75 секунди. Оф, много ме е страх. Много ме е страх. Добре, последен път излизам нагоре. Да си поемам въздух. Да си поемам въздух. Да отдисваме, отнеме долу в гъбите, да видим там. Дали има нещо интересно и превършваме с епизода за днес. Поне знам точно къде е дупката. Точно дупката ето тук. Давай, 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 давай. Под водата, в дебрите. Вей, колко е интересно, хора. Представете ли си, че в нашия свят има такива дупки под водата, дето никой не ги е намерил. 100% има. Та има обаче някаква змия, която не ми харесва как изглежда. Така че ще внимавам. Искам да видя тези сливавичките неща, дали мога ги взема. Наколкото разбрахме, тези гъби за нещо не служат. Магнезиум. Голд. Добре, голд. Само да не се загубя, защото... Защото тук като нищо мога да умра просто.
Без проблем. Така го виждам. Загубя ли откъде беше изхода? Аз го загубих май изхода. Не, тук са. Ууа, колко е дълбоко. Тук с подвойницата трябва да разгледам. Защото 200 метра под водата и е доста... А, има и светлина. Не знаех, че има и светлина. Добре, махаме се от тук, че... Мисля, че като ползвам светлината ми свършва по-бързо батерията. Поне има лойка да е така. Превръщам се базата, да видим този Water Filtration System, дали мога да го крафтна. И ако мога, ще го крафтнем и ще е всичко за този перфектен епизод, мисля. А в следващия епизод вече трябва да намеря блупринтовите. Къде е пътя? Блупринтовите за... За това. За подвойницата, да си направим голяма подвойница и да ходим в такива експедиции. Виждате колко е красиво и интересно. А тук какво оставих аз? А, той е празен ли? Open storage. О, аптечките ми къде били? И Silver Ore. И Rotten. Gold. Fibery. Да, ще ми трябва и доста кварц, обаче. За следващия епизод трябва да направя още... Следващия епизод, преди да го започна, ще направя още шкафове, където да си складирам неща, защото без шкафове няма да стане. Ще да вземем гъби. 4 гъби. Един шкаф за такива гъби ще направя. За да мога да се правя... Така, сега. Макса. Да видя как се прави той Water Filtration System. Той трябва да е... Сезендо. Трябва тук да се прави, нали? Water Proof Locker, Current Beacon Mobile. Компас. Bleach, Fiber Mesh. Е, нали? Момент. Сикпопс. Сем аут. Ето една от пет. Трябват ми още 4 части да намерим. Water Filtration система, как се прави? Communication, Aquarium, Fabricator, Walker, Wall Walker, Sign, Footlight, Medical. А, ето го е. Две титаниума ми трябва. Титаниум да искате. Така. От... Охо. Сега обаче, преди да го крафтнем, добре. Какво прави? Separates water and salt. Окей, това е много добре, ще произвеждам сол. Добре, в тази стая мисля, че е супер. Тук отзад ще го сложим. What? То това е много готино. Хайде да се направя три такива машини, а? Хем сол ще ми прави, хем вода ще ми прави. Ми да, що да не. Три машини една от друга и така ще ги сложим. Това ще е мега яко. Damage... А, не! Деконструкт! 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 Как да го деконструкна? Репер! Добре. Справихме се. Няма повече проблем, нали? А, втори етаж проблем ли има? Спри, бе! Къде е проблема? Стига вече. Добре, ще ми трябва литиум веднага, защото... Защото ми се чупят нещата. Хем това не взема. Трябва да си направя такива reinforcements. Нямам литиум. Трябва да ми подвойница за литиума. Е, това дига силикон ръбър. Това дига, доколкото знам. Тук каква вода има, бе, брат? Видяхте, сложих втора такова и... Каква вода има тук, е, човек? Силикон ръбър къде има? Нито на прозорец мой се сложи. Доколкото, доколкото разбраха между две... Две стаи, да речем, ето е тука. Би трябвало да може да се сложи, ама... Съм грешка. Добре, хора, това ще е за този епизод. Мисля, че беше супер интересен. Поне за мен, онова долу, дето го открих, беше мега интересно.
Поправим тук, че всичко се разпада. Всичко се разпада. Аз бях, люди, от следващия път. Ахой!